Крайно време е комунистически престъпници като Костадин Чакъров, Бойка Борисова и останалите да бъдат принудени да спрат да разказват небивалици за този масов убиец, българомразец, национален предател, интернационалист, какъвто е Тодор Замфирков Живков. А това може да стане единствено, ако тези бъдат натикани по затвори и концлагери и бъдат принудени да пишат показания. Но това едва ли скоро ще стане. Аз отидох на сборището им, но да не си помислите, че те са ме поканили като представител на Българската антикомунистическа партия и нейн председател да поднеса приветствие на Съюза на репресираните от комунистическия терор. Или да заявят ясната си и категорична подкрепа за мен и за достойния българин антикомуниста господин Иван Ланджев във връзка с предстоящите президентски и местни избори. Нищо подобно. Те не ме допуснаха до залата да снимам, изгониха ме, тъй като много добре знаят, че ще бъдат разобличени за фалшивият им антикомунизъм. Но затова пък поканиха комунистически престъпници и тясно свързани с комунистическите престъпници. Като гости на конгреса бяха тясно свързани с комунистическите престъпници Петър Чостоянов и тясно свързания с комунистическите престъпници Евгений Бакърджиев. За Петър Стоянов много сме говорили, сега само ще ви кажа за нищожеството Евгений Бакърджиев, който е син на Стефан Бакърджиев. Стефан Бакърджиев го водят за един от най-младите концлагеристи, но, както виждате на снимката, той е седнал от лявата страна на потомствената комунистическа престъпничка Бойка Борисова. Дълги години това нищожество работеше в болшевишкото гнездо ЦКС. И то като началник. Можеш ли ти да си бил концлагерист и без да си продал душата на комунистите да те направят началник в гнездото на болшевиките ЦКС? Това е невъзможно. Ако действително си бил концлагерист, явно е, че си продал и ти душицата и за това са те назначили там на работа. Сега, нищожеството, отрочето на този Евгений, 1987 година става член на присъдружната на комунистите организация БЗНС, която нямаше собствена програма, а беше приела програмата на БКП. По устав, за да станеш член на управителния съвет, трябва да минат 5 години. Нищожеството Евгений още 90-та година е избрано като член на управителния съвет. А членовете на управителния съвет на БЗНС се утвърждават от политбюро на ЦК на БКП. Този няма 5 годишния стаж, който се изисква по устав. Това, дали е купил хотел Хемус за 186 000 долара само, не ме интересува. Какви далавери, кражби е правил като кмет и като министър, също не ме интересува. Той ще бъде съден като член на бойна престъпна терористична организация, съучастничка в убийствата над българския народ, заедно с комунистите. Кога ли ще стане и това? И най-важната гостенка на тези репресираните от комунистите, измъчваните от комунистите, беше потомствената комунистическа престъпничка Бойка Борисова. Чакаха я на крака, стояха и диванче праз, пляскали са и тези нищожества, тези нещастници, прегръщали са я, целували са я, изобщо каквото тя е пожелала, тези това са щели да направят. Сега, какво казва престъпничката Бойка Борисова на тези уж страдалци на комунистическия терор и произвол? Трябва да бъдем безпощадни към комунистите. И нито един от тези не я пита, а към теб? Какви да бъдем, снисходителни или към теб трябва да бъдем безпощадни? Пишете, разказвайте, обяснявайте, да се знае какво е направено от Народния съд и след това в лагерите. Призовава комунистическата престъпничка Бойка Борисова и самата тя, членка на престъпната антибългарска комунистическа бойна банда БКП, тези хора да разказват за престъпленията на нейната банда. И нито един от тези пак не става и да каже, ама чакай сега, неуважаема другарке Борисова. Имаше едно единствено предаване, казваше се Безкомпромисно
и го водеше антикомуниста, председателя на Българската антикомунистическа партия Георги Жеков. В него в продължение на 5 години се изнасяха данни за комунистическите престъпления. Жертви на комунистическия терор и техни наследници бяха канени от него в студиото и разказваха. Дори тук сред нас има такива, които са били гости на Георги Жеков. Защо това предаване изчезна? Защо комунистите го свалиха от екран? И нямаш ли пръст и ти в неговото сваляне? Няма такова нещо. Къде, неуважаема другарке Бойке, предлагате да отидем, за да разказваме за комунистически престъпления? В кой комунистически парцал? В Нова телевизия, в BTV, в Канал 1, в СКАТ, в Канал 3? Къде? В BBT? Къде точно? В кое предаване? И кои от комунистическите водещи ще ни допуснат до студиото си? Георги Коритаров ли? Лора Крумова ли? Сашко Диков ли? Кои? Кажете. Потомствата комунистическа престъпничка се очудва. Да дадат хора на прасетата да ги ядат в Скравена и други лагери е нормално за тези хора. Наглостта им е безкрайна. Да, наистина. Ти доказа, че комунистическата наглост е безкрайна. Когато чух всичките тези приказки, излезли от устата на тази потомствена комунистическа престъпничка, аз онемях. Чух ги по комунистическите парцали за манипулации и дезинформация вечерта, защото те бяха допуснати до залата, като БТА, като Нова телевизия и останалата помия комунистическа, беше там, за да отрази изказванията на незаконната министър-председателка Бойка Борисова. Дълги години Бойка Борисова беше безплатна телохранителка на телесата на един от тези, които е създал тези 105 комунистически концлагера, в които бяха изтезавани и унищожавани стотици хиляди достойни българи. Можеше да го попита, за да разбере нищожеството Бойка Борисова, че в Скравена не са давани хора за храна на прасетата, тъй като в Скравена е имало един женски концлагер, около 100 жени и малко над 100 са спали в един обор и са работили на кариерата. Нищо, че в официална комунистическа книга, посветена на концлагерите, пише, че в Скравена е имало само 30 жени. Това не е верно. Отново комунистическа лъжа. Хора са ядени от прасета на остров Магареца край Беляне. И тези тук, като Стефан Бакарджиев, който уж бил концлагерист, и някои други, можеха да станат и да кажат: дори и това не знаеш. Къде вие, комунистите, вие, не те комунистите, а вие комунистите давахте на прасетата да ядат хора? Но няма такова нещо. Вие пляскате и я прегръщате и я целувате. И Бойка Борисова казва: няма да се дам на комунистите. И направо заспиваш. Няма какво да кажеш. Първо, както ви казах, потомствена комунистическа престъпничка. Нейният баща е униформен комунистически престъпник. Тя самата е членка на БКП. Когато трябваше да се извърши уж деполитизация, защото и това беше фалшиво, тя не пожела да си хвърли кървавата червена комунистическа книжка, а напусна работното си место пожарната. Стана безплатна телохранителка на този перфиден комунистически убиец Тодор Замфирков Живков. Отиваше съвсем доброволно на откриване на паметника на същия този Тодор Замфирков Живков. Участничка в изродителния процес. И какво искате още? Какво искате вие още, за да я обявите за комунистическа престъпничка, след като вие сте жертва на комунистите, да не искате изобщо да я погледнете, а да искате да й бъде потърсена наказателна отговорност? Какво трябва още да ви кажа за нея? Същата тази Бойка Борисова се очудва как може още
да имало агенти на Държавна сигурност. Посланици има още, които са от Държавна сигурност, от техни агенти. Айде сега да видим какви са около тази потомствена комунистическа престъпничка Бойка Борисова съществата. Един от нейните министри Божидар Димитров, член на БКП и агент на зловещите репресивни тайни служби с псевдоним Телерик. Ваньо Танев, псевдоним Гергов, член на БКП. Един от натопените от този Ваньо е студента Костадин Харизанов, че правил вражески изказвания по различни поводи по отношение на вътрешната политика на комунистическата партия. Имало е и други студенти, които на базата на доносите му са били, внимавайте, от службите профилактирани. Какво ли значи това? Какво ли се крие за този комунистическо-ченгесарски термин профилактирани? Министър на отбраната Аню Ангелов, член на БКП, бил и делегат на едно от комунистическите сборища. Министърката на екологията е снаха на Стоян Караджов, председател на контролно-ревизионната комисия на ЦК на БКП, от която трепереха и членове на БКП. Дясната ръка на Бойка Борисова, Цветанов, много тясно свързан с зловещите репресивни тайни комунистически служби. Баща му е бил шофьор на разположение, карал е дежурни автомобил, на който най-често се е возил комунистическият генерал и престъпник Григор Шопов. Сергей Игнатов. Само какво име Сергей? Ти да наименоваш сина си Сергей. Син на секретар по идеологическите въпроси на БКП във Видин. Пратен в империята на злото СССР да следва през 1988 година. Любимката на Запада. Кристалина Георгиева. Истинското име е Сталинка. Но 1956 година комунистическия престъпник баща й, който е генерален директор, много верен на комунистическата банда, я преименува на Кристалина. Николайчо Младенов, внуче на активен бандит против фашизма и капитализма. Баща му е Евтим Младенов, шифровчик. Тези изроди са едни от най-важните служители на първо главно на партийна сигурност и най-щателно са преглеждани за произход и за вярност към БКП. Николайчо Младенов е завършил английската гимназия в София, бил е последният и консомолски секретар на ученическия комитет на цялото училище. Четирима областни управители в момента действащи са свързани с зловещите партийни и репресивни служби и не знам си още колко кметове от ГЕРБ са свързани с зловещите репресивни комунистически тайни служби. И това няма кой от вас да стане и да го каже. Да не говорим, че от парламентарната им банда просто няма други. А ако има някой антикомунист оттам, дали той ще бъде вътре? Дали той ще иска да бъде между тези? Ако действително е антикомунист? Няма. Едно нищожество с неопределен полпък е председател или председателка на болшевишко-комунистическата кочинка. Цецко Цачев или Цецка Цачева. Партийна секретарка на първична партийна организация. И вие ми казвате, че Бойка Борисова след малко ще чуете в интервютата с тези или част от тези нищожества, какво говорят и мислят за Бойка Борисова. И това са същества, които ви казват, че са репресирани от комунистите. Но първо ще чуем едно нищожество и от сега е момента да се извиня пред вас, уважаеми приятели, за това, че съм ви заблуждавал, като съм ви представял тези получовеци за достойни българи и за антикомунисти. Между цялата тази човешка помия ще видите мутрите, или може би вече ги видяхте, на мои гости. Асен Кобиларов ми е гостувал още от първите предавания. Тодор Тодоров от Пловдив, Рилка Петрова, Дона, Стоян Груичев, Лазар Курбанколев, професор Алтънков, професор Миленков. И аз съм ви ги представил за антикомунисти. Явно и аз може да бъда заблуден, но поне имам мъжеството и доблестта да си го призная. Да си призная такава огромна грешка, която съм извършил. Сега разбирам, че тези нищожества
Много умело са успяли да ме заблудат.